1 юни наближава. Ето как избираме подаръци с нашите родители. Имам бебенце на 6 месеца. И вероятно искаш да развиеш уменията му стъпка по стъпка. Тогава Polar комплектите между 0 и 3 са прекрасен избор за теб. Всеки един с между 5 и 7 играчки в него, които развиват уменията на детето. Аз съм момиченце на 3 години. И вероятно обича да твори с ръце, нали? Тогава предлагаме My Creative Box с неговите пластелини, с креативните кутии, които можеш да лепиш, да режеш, да създаваш собствен свят и също така супер петит, страхотните силиконови подложки, с които да оцветяваш. А имам и момче, строител на 6 години. Тогава заложи на играта с магнити, а най-перфектният партньор в това са ти бранда Clixo, магнитите на Conetix и разбира се в комбинация с магнитната стена на Kinderly. Всичко това ще развие сензорните умения, социалните умения и най-вече когнитивното мислене на твоето дете. А за любителите на сензорната игра над 40 вида материали на бранда Tuban. Елай ги откри в уебсайта. И понеже този май празнуваме рожден ден, избрани продукти са дори на 10% отстъпка. Ела в Уиткит.бг и виж!